Kia Motors е официален партньор на FIFA и на щанда на марката беше представен модела Soul, който ще се използва в дните на световното първенство по футбол в ЮАР. След като миналата година видяхме обновения вид на Соренто, сега дойде време да видим и Спортич. Good morning, ladies and gentlemen, and a very warm welcome to the Kia stand. The outstanding, all new Kia Sportage. Голямата премиера на щанда на Kia беше новия Sportage. Първото поколение на този автомобил привличаше със своята ниска цена, но беше меко казано доста грозновато. Днес, третото поколение на градския SUV впечатлява околните със своята атрактивна визия. Тя е дело на главния дизайнер на марката, Питър Шрайер, човек работил доскоро за Volkswagen и Audi. Kia Sportage е построен върху платформата, използвана от модела iX35 на Hyundai. В екстериора могат да се открият много общи черти с тези при модела Sorento и Cadenza. Автомобилът е пораснал по дължина, достигайки 4 метра и 40 см. Широчината е увеличена до 1,86, а височината е намалена на 1,64. Между осието е 2,64. Клиренсът е 17 см. Обемът на багажника е от 565 до 1350 литра. Въпреки увеличените размери, Kia Sportage е станал по-лек с 91 кг. Гумите са 16 цолове с размери 215 на 70 или 17 цолове 225 на 60. От 0,40 на 0,37 е намален и коефициента на челно съпротивление. Предното окачване е независимо тип Макферсън, а задното е също независимо, но многораменно. Спирачките са дискови, вентилирани, с диаметър на дисковете 280 мм отпред и 262 мм отзад. В салона на Kia Sportage също има много нови неща. Всичко е станало много по-модерно и привлекателно. Водачът и пътниците ще се наслаждават на отлична шумоизолация, на качествен звук от аудиосистемата и на добре поддържан микроклимат от мощен климатик. Kia Sportage ще се предлага с гама от 4 двигателя, 2 бензинови и 2 дизелови. Освен познатия бензинов с обем 2 литра, максимална мощност 163 конски сили и 194 Нм максимален въртящ момент, в края на годината се очаква нов 1,6 литров с мощност 140 конски сили и 166 Нм максимален въртящ момент. Към познатия 2-литров дизел с максимална мощност 136 конски сили и 304 Нм максимален въртящ момент, към края на годината ще се добави и нов 1,7 литров с максимална мощност 115 конски сили и 255 Нм максимален въртящ момент. Скоростните кутии са 6-степенни механични или автоматични. Автомобилите за Европа ще бъдат оборудвани с система Stop and Start и това ще свали емисията на въглероден диоксид до 138 грама на километър. Както и до сега, задвижването ще бъде 4x4 с приоритетно задвижване на предния мост,
и автоматично прехвърляне на въртящия момент към задния мост. Представителят на Kia в B-сегмента Venga е вече на пазарите в Европа. Това всъщност е продължение на проекта Концепт номер 3, представен в Женева миналата година. Дължината на Kia Venga е 4 метра и 7 см. Широчината е 1,77, височината 1,66, а междуосието 2,62. Багажникът е с обем 440 литра, но след сгъване на задния ред седалки може да се разчита на товарно пространство с обем 1390 литра. Гумите са 15 цолови с размери 195x65, 16 цолови 205x55 или 17 цолови 205x50. Салона с невероятни за сегмента на автомобила размери има място за 5 човека. Интериорът е изработен семпло и функционално, без излишна натруфеност и в същото време предлагащ всичко необходимо за приятно и спокойно пътуване. Двигателите, с които Kia Venga излезе на пазара, са 4. 2 бензинови и 2 дизелови. 1,4-литровия бензинов има мощност 90 конски сили и 137 Нм максимален въртящ момент, а 1,6-литровия осигурява мощност от 125 конски сили и 156 Нм максимален въртящ момент. Скоростните кутии са 5-степенни механични. Дизеловият 1,4-литров двигател има максимална мощност 90 конски сили и 220 Нм максимален въртящ момент, а по-големият 1,6-литров генерира мощност 128 конски сили и 260 Нм максимален въртящ момент. Скоростните кутии тук са 6-степенни механични. На всички модели серийно се монтират системи Start and Stop и ESP. Още една премиера на щанда на Kia. Venga EV е концептуален автомобил с напълно електрическо задвижване. Минивана от сегмент B има електромотор с мощност 107 конски сили и 280 Нм максимален въртящ момент. Задвижването става на предния мост. С негова помощ Kia Venga EV се ускорява от 0 до 100 за 10,8 секунди, а максималната скорост на движение е 140 км в час. Електроенергията се съхранява в литиево-ионни полимерни акумулаторни батерии, скрити в пода на автомобила. Тяхната вместимост позволява преход без зареждане 180 км. При зареждане на специални станции за бърз заряд, 80% от капацитета може да бъде възстановен за около 20 минути. Когато зареждането става вкъщи от обикновената електрическа мрежа, за 100% заряд са нужни 8 часа.